Ние сме The New Wave! Аз съм Минко на 21 години от Пловдив. Аз съм Светлин на 19 години от Варна. Аз съм Симеон на 17 години от Шумен. Аз съм Александър на 19 от Горна Оряховица. Дойдохме по различни пътища, но продължаваме само по един. The New Wave! What I gotta do to make you want me? What I gotta do to be heard? Група, която е заедно от вчера, от вчера, да, звучи и изглежда се едно от доста време са заедно. Супер бях, браво! Супер яко е, че сме заедно. Много се кефим, че сме тук всички. Много добре се сработихме. И съм сигурен, че ще отидам на финал! Да бъдете артисти на голямата сцена се изисква една много сериозна подготовка. Мога щастливо да споделя с вас, че тази подготовка ви предстои, защото вие продължавате и финалните концерти. Ще изпълним парче на колегите от Backstreet Boys! The one desire. X-Factor има уникална бойбанда. The New Way са супер секси, бест, страхотно и са готови да ви разбият. Ain't nothing but a heartache. Tell me why. Ain't nothing but a mistake. Момичета, внимавайте, защото The New Way са в X-Factor. И освен сексапил и красива музика, аз ви обещавам, че те ще направят едно изключително шоу. С много танци, с много енергия, с много движение и с много различни интерпретации. Абе, казахме ли, че сме... The New Wave! The New Wave! Away.
Момчета, как сте? Чудесно. Как се справихте с пеенето и хореографията едновременно? Имаше... Имаше сладки грешки, които обаче сладки, не ни чарат. Да, наистина много очарователни. Да. Вижте сега. Само да уточня, че The New Way са Минко, Светлио, Симеон и... Александър Люцов. Те са една истинска бой банда и очакват вашите гласове на номер 17-425. Да чувам какво мисли и журито за вашето изпълнение тази вечер. Да започнем с Саня. Да? Мисля, че вашия чар се казва Александър Люцов. Абсолютно е така. Александре, сети нещо наопаки. Вече започвам да те възприемам като някакво стратегическо присъствие в тая банда. Много ме развеселихте. Да, Саня? Развеселихте ме много извън това. Мисля, че за първи път ви харесах толкова, колкото тази вечер. Обикновено така изпод една вежда съм ви гледала до момента. Харесах ви като настроение, като отношение помежду си, защото това ще е много важно от тук нататък. Поздравления! Благодаря. Заки. Цялото шоу се опитвам да обясня на Саня, че е крайно време да премина от минорно настроение в някакво по-мажорно настроение. Момчета, вие сторихте чудо. Саня е в мажорно настроение най-сетне. България има необходимост от добра бой банда. Надявам се това да сте вие. Благодаря. Любо! Аз вярвам, че може да бъдете много по-добри от това, което показахте тая вечер. Имаше някакви така странни, да ги наречеме, синхрони. То нямаше по-скоро такъв. Но сте много симпатични. Първо, което е много важно за една бой банда и трябва да чуем мнението на момичетата дали е така. Носите страхотна енергия, много сте позитивни и смятам, че това ще ви отведе малко по-напред в предаването. Благодарим. Мария, как се справиха твоите момчета? Защо няма да е малко, ще е много, защото... Все пак аз имам отбор, който трябва да водя много напред. Затова казвам, за това е малко напред. Ние заедно много напред ще водим неща, ще избухнем на вселенски някакъв момент. Обаче, момчета, имахте вашите грешки и неща, които сега се появиха на сцената, на репетицията ги нямаше. Но това е едно добро начало, защото ние от тук нататък, аз знам, че имаме много работа, но ще показваме колко по-добри и по-добри можете да бъдете, защото имате целият потенциал да се превърнете в най-добрата бой-банда на България. Благодарим. Искате ли да се опитаме да направим тази стъпката в страни, да. Синхронно с шестимата? 3, 4. На къде? Браво! Ето, може. Айде сега на другата страна. Благодарим ви, момчета, желаем ви успех.